Здравейте! Вие сте с Доброхран. Днешната рецепта е за ястие от покълнала, в случая на кисната, за 10 часа елда, домат, лук, малко смлян суров сусам и сминдух. Започваме с рязането на домата. Комбинацията на елда с домат и лук е доста приятна и сами ще може да проверите това, ако направите рецептата. Елдата, която предпочитаме, е от тази, която покълва. Тя е зелена или светло-зелена, зависи от реколтата. Ето може по-отблизо да я видите. Тази дори е по-скоро пъстра. Ако я оставим за повече дни, тя ще покълне. Нарязваме домата. Особеното при елдата е, че в началото, когато я накиснем, след това тя един такъв слузеста течност превръща водата и когато я прецеждате през цетка, за да промиете кълновете, цетката или трябва да е по-широка, или да проявите повече търпение. Така, нарязваме домата на купчета. За предпочитане домата да е по-воднист, за да може да си пусне сока, който да се смеси с сусам. С мления сусам. Отново предпочитаме нелющен сусам, небелен, защото в обелките му има полезни вещества и витамини, от които ние бихме искали да се възползваме. Така, слагаме домата в купата. И е време да нарежем лука. В случая червен салатен лук. Както и в други броеве на Доброхран е ставало дума, приготвяме сравнително на едро режеме продуктите. Но всеки според предпочитанията може да реши как да постъпи. Слагаме лука. И половината от рецептата е готова. Сега объркваме. Слагаме елдата. Тук ухае много приятно вече от домата, от лука, от елдата. Разбъркваме. Добавяме смления сусам. Смлял съм го в кафемелачка. Така. Разбъркваме добре, за да се смеси сусама с сока от домата и да образува един приятен сос. Разбира се, може да използвате и сусамов тахан. За предпочитане, такъв, който не е термично обработван. Защото термичната обработка на мазнините е нещо, на което храносмилателната система не се радва особено. И добавяме сминдух. Сминдуха е домашен. Така. Разбъркваме. Виждате, получи се дори така
полутечно. Стана една много хубава сурова яхния. На тези, които ще опитат, да им е сладко. Всичко най-добро и до нови срещи!